Аз съм човек, който преследва целите си, обича да се забавлява и харесва много стипълчета. Започнах да се занимавам с лека атлетика от първи клас. Това са вече може би 16 години ще станат, горе-долу. По този спорт ме запали моят старши треньор Георги Митев, който и в момента се занимава с треньорска дейност, но не толкова колкото преди. И провеждаха се тренировки по лека атлетика в училището, което съм завършил. И оттам си казах защо да не опитам. И от цялата група, може би, когато бяхме около 50-ти деца, останах само аз. Как се среща с Йоло Николов? С Йоло Николов ние се познаваме отдавна, но като цяло той не се занимаваше от самото начало с тренерска дейност. Не съм сигурен за коя година точно започна да се занимава, но първият му състезател беше Александър. Той бягаше 400 с препятствия и взе медал на държавно първенство. И вторият състезател мисля, че съм аз или третия. Не съм точно сигурен, но може 2008 година започнах да тренирам с сила. Изпълних някои неща, които исках от по-малко, когато си говорихме с моите приятели. Защото първата тренировка, която направихме с Йоло, беше много дълга. Може би избягахме около 12-13 км общо с отсечки, с всичко. А тогава бяхме малки. Ние сме били, може би, 5-6 клас. И тогава си говорихме с тези момчета, че ако продължим по този начин на тренировки, един ден и ние ще сме като тези, които ставаха първи, ще се борим и ние за медали, но ето че от това, което си говорихме, след време стана вече реално. Сега по колко бягаш? По колко бягаш на седмица? Ами различно, зависи от периода, зависи ако нещо има травма, но между 120, 170, 180 км на седмица спокойно може да се стига. Право ли си сметка колко си избягал до момента? Като ами, не съм смятал точно колко съм избягал, но сигурно около 50 000 км може да има. Стипълчейз започнах да бягам още от 12 годишен, може би. Доволен ли си от това, което си постигнал до момента? От 11.38, 8.20? Ами, доволен съм, да. Доволен съм, но и не толкова, защото знам, че този резултат 8.20 можех да го бягам още старша възраст. Но просто вината си е моя, правих грешки, които не трябваше, но както всеки млад живее му се, скита наляво-надясно, но какво да се прави, има време, вече съм осъзнал тези грешки и гледам за напред всичко да бъде както трябва. Прибрахме се наскоро от Кения, ще останем може би месец ще си останем тук за празниците и след това се връщаме отново там, за да проведем една пълноценна подготовка за Рио, която ще е много важна. И точно тези месеци, които ще останем в Кения, ще са едни от най-важните, може би за старт на една добра кариера за мен. Просто там е точно за нас, защото през цялото време ще бъде топло. Ще бъдем на висока надморска височина, има много хора, с които можеш да тренираш. Просто всичко е така наредено, че няма как да мислиш за нещо друго, освен да бягаш. Гледали сме филми, знаете как е, всеки се чуди защо бягат толкова, как го правят, но не е лесно това, което го правят. Вече виждаме как тренират, как се трудят. Хората там, които тренират, те се борят за нещо, защото нямат голям избор за напред в живота. Или трябва да учиш, или да се опиташ да се спасиш с бягане. И затова конкуренцията в Кения, вътрешната, е по-силна, отколкото на световно. Може би олимпийски игри. Първият лагер в Итен, височината е 2000,
и 400 метра. Излизаме да загряваме, но просто излизаш и почваш да загряваш с такова усилие и излиза 5 минути и 30 на километър, 6 минути. Да, това беше първия месец. И след това слязохме с 200 метра по-надолу в Елдорет. Просто само излизаш с това усилие, което си загрявал там, и излизаш с около минута по-бързо. 4:30, 4 минути почваш спокойно. Хората там са много добри, да, просто когато излезеш, например, да бягаш някъде навън, да се разхождаш, ако в разстояние от 1 км ще срещнеш 20 човека, които всеки един ще те спре, ще те пита как се казваш, ще си поговори с теб. Просто те са много единни. На всяка една тренировка, когато ги гледаш, те си помагат много. Който е отпред в групата и води, винаги показва на тези отзад, които са, ако има камък, ако има нещо дупка. Всеки гледа за другия да бъде добре и може би това им помага. В момента тренираш с световния рекордьор в твоята дисциплина, в 3000 метра с препятствия, Саиф Сейтшахин. Как се стигна до това запознанство и как въобще стана тази връзка помежду ви? Това запознанство стана в началото на годината, когато бяхме пак в Кения. От нашия приятел Чичо Петю, както го знаете вече всички. Те са много близки приятели с Стивън и бяха разбрали, че сме на лагер в Итен, а те живеят в Елдорет. Това е на 30 км от нас. И бяха разбрали, че сме ние там и че и Милица, защото и той е от Добрич. И бяха решили да дойдат да видят къде сме. И там се запознахме с него и леко по леко с течение на нещата станахме близки приятели и сега от този лагер, втория, който заминахме, вече от тогава работим съвместно с него, той ни казва тренировки, всичко и той ще бъде нашия главен треньор, който ще ни подготвя за Рио. Тази година спечели първия си голям медал, спечели първата си голяма титла, европейската титла за младежи. Беше я спечели преди 2 години, но изпусна заради една грешка. Сега как се почувства в момента, в който беше на почетната стълбичка и свираше химна? Това е чувство, което всеки един спортист би се радвал да изпита, да знаеш, че си на върха на това, което си гонял през тази година, че си го постигнал и това е вече един свършен факт пред теб. Просто имах си едно на ум, че тази титла ще е моя тази година. Бях просто сигурен. Тренирах точно заради този старт и това, на което бях готов, излезе. Помага ли любовта на бягането? До някъде да, до някъде не. До някъде да, защо до някъде не? Защо? Ами до някъде да, защото по някой път можеш да разчиташ на някой човек, може би този човек, с който си, ти дава сили за нещо да правиш, но и понякога не. Когато си ядосан, просто няма как да излезеш да тренираш и да мислиш за едно, главата ти се върти друго. За какво мечтаеш? Мечтая за една много добра кариера в спорта и една олимпийска титла. Митко Ценов опита се да се нареди на третата позиция. Ще успее ли Митко още един състезател да изпревари до финала? И първо място за Митко Ценов!